Здравейте и как сте? Това е Диагноза. Предаването, което постоянно търси истината и отстоява свободата и справедливостта. Затова е единствено не само в тукашното медийно пространство. Убиха Борис Немцов и слава Богу. Когато изпратят в гиената поредния потомствен комунист и изедник, всеки почтен човек си отдъхва. Още един отива там, където му е мястото, при баща си, сатаната. А товарищ Немцов беше 3/4 сатанист и трето поколение комунист. Неговият дядо по бащина линия се казвал Давид, а родната му майка носи сталинското звание за заслужил лекар на СССР. Името е Дина Яковлевна Ейдман. И двете фамилии на убити от своите Борис Ефимович са от онези, които през 1917 година ликвидираха православната руска империя и поробиха нейния народ. Сториха го, когато интернационалните банкери в Нью-Йорк натъпкаха дисагите на Лейба Бронщейн и Лев Троцки с долари, които днес биха се равнявали на 20 милиарда. А германските им събратя връчиха на Владимир Юлянов по майка Бланк 2 милиона златни марки. Сега, казват специалистите, те биха се равнявали на повече от 4 милиарда евро. Чудесният писател Игор Бунич цитира брой на вестник Ню Йорк Таймс от онова време, в който се посочвало, цитирам: "Целта на работническите лидери на болшевишка Русия изглежда е максималното им желание да станат втори Харун ал-Рашидовци. С тази разлика, че легендарният халиф е съхранявал съкровищата си в подземията на своя дворец в Багдад, докато болшевиките предпочитат да ги държат в банките на Европа и Америка. Само за изтеклата година, както успяхме да разберем, на сметките на болшевишките лидери са постъпили" и следва изреждане на несметните суми, влезли в чуждестранните банки на имената на Троцки, Зиновиев, Урицки, Дзържински, Ганецки, Ленин. Изданието продължава, цитирам: "Струва ни се, че световната революция трябва да се нарича световна финансова революция, след като цялата ѝ идея е да събере в личните сметки на 20 души парите на цял свят. От всичко това ние правим лошия извод, че в очите на болшевиките швейцарските банки изглеждат много по-надежни от американските." Край на цитата. Болшевикът Борис Немцов беше един от най-приближените на Борис Елцин. Заедно с него той участваше в създаването на сегашните олигарси, пръкнали се от недрата на комунистическата номенклатура, от КГБ и от ГРУ. Нещо повече. Руски автори, запознати с вътрешните далавери на Кремъл, твърдят: именно Немцов, а не Владимир Путин е бил определен за заместник на Елцин. Но в последния момент се е намесила външна ръка. Ръката на онези, чието представител през 2010 година гордо заяви, че инвестират в руски нефт, природен газ, добив на злато и други скъпи метали, притежават цялата алуминиева индустрия на Русия, от добива до крайните продукти, и похвали тогавашния премиер Владимир Путин последния начин, цитирам: "Владимир Путин брани и ограничава достъпа до руските природни ресурси и това предизвиква определено уважение." Край на цитата. Понеже Путин допуска само тях, Ротшилдови, от които по признанието на самия Нат Джейкъб Ротшилд са останали само английското и френското коляно. А бащата на този Ротшилд, лорд Джейкъб, е ментор на Путиновия враг Гарик Мойсеевич Вайнщайн, известен под псевдонима Гари Каспаров. Впрочем, шахматистът беше член на КПСС и на ЦК на Ленинския, Всесъюзния ленински комсомол. Също така се явяваше политически партньор на Едуард Вениаминович Савенко с псевдоним Лиманов. През 1974 година въпросният Лиманов, комунист, син на офицер от КГБ, избяга в САЩ. След се превеси в Париж, където пишеше в комунистическия печат, финансиран от СССР. От този съветски строй, от който той уж избяга, Едуард Лиманов създаде национал-болшевишката партия на Русия. Вот вам. Но на тения Ротшилд не спира до тук. Когато го питат, цитирам: "Според вас, какви грешки допусна правителството на Русия, например по време на кризата?" Младият трилионер отговаря така, пак цитирам: "Онова, което руското правителство направи в кризата, наистина заслужава голямо уважение. Той изкупуваше акциите на националните компании, стигнали до дъното. Държавата взе да оправя всичко това, като по този начин помагаше на частния бизнес. Например, това е същото, което направиха в САЩ и без съмнение това беше най-правилният подход. Няма да изрека нито една лоша дума относно това, което беше сторено. Всичко беше много грамотно." Край на цитата. Бунич разкрива, цитирам:
че далечната задача на вожда на световния пролетариат беше не само да ограби хората, но и напълно да ги лиши от самостоятелност, да ги превърне в роби, в послушен механизъм за изпълнение на волята му. Но самите роби трябва винаги да помнят, че ще ги хранят, ако са послушни. Книгата на Бунич завършва последния начин, пак цитирам. През лятото на 1991 година излезе в нелегалност гигантската, добре отработена машина на здраво корумпираната със сегашната власт, невидимата партийна страна номенклатурия и нейната икономика. Вчерашният политически и идеологически диктат се смени с икономическия и срещу народа веднага се развихри икономически терор в духа на добрите стари времена. Партията все пак някак си се съгласяваше да храни своите роби. Но хора, осъзнали свободата си, тя нямаше намерение да храни. А номенклатурия, както и преди, тя ще храни само себе си и ще се подхранва от Запада. Народът, отучил се да мисли и да работи, нека мре. Той вече за нищо на никого не е нужен. Комунистите дойдоха в нашата страна през 1917 година като завоеватели и повече от 70 години се държаха като окупатори. Когато осъзнаха, че тяхното време си отишло, те се разбягаха като панаирджийски крадци, за пореден път душушко ограбили народа и накрая унищожили държавата. Болшевиките изчезнаха също така внезапно, както се бяха появили някога. Разтвориха се в онези световни структури, които тогава ги изсипаха върху Русия. Днешното правителство на Русия или е ариегард на преминалата в нелегалност номенклатура, или е авангард на новата номенклатура, излизаща от нелегалност. Край на цитата. Така постъпиха и с нас. Затова отдавна не се очудвам на тоталното безумие, царящо по тези прекрасни земи. Кое друго население чества като национален празник победата на чужда държава? Смята я за свое освобождение, макар да е платило за целия руски масраф и то с злато, с тонове злато. Къде другаде ще срещнете групи от съвременни болшевики и есери, които да крещят за и против комунисти и кагебисти като Немцов и Путин. Каква работа имаме ние с проблемите на руската номенклатурия? Малко ли ни е тукашната? Както е отсъдил един от най-мъдрите наши религиозни философи, Стоян Михайловски, цитирам: "Българинът е освободен, но не е свободен." На времето ни втълпяваха как пустите клисурци ставали московци, а панагюрци – донски казаци. Днес клисурците, бившите московци, станаха вашингтонци, а панагюрци, донските казаци, вече са евроатлантици. Преди 2 дни във Вашингтон отида генерал-губернаторът на израелската провинция САЩ, за да въдвори ред. Преди това, в предаване на най-голямата телевизия на руски език в Израел, впрочем, който е вече официален в тази част на държава, показа истината без цензура и маска. Макс Ларин, потомък на видния Ленинов болшевик Юрий Ларин, заяви следното. Моля, видеото. Макс, ваше мнение? Ну, начнем с того, что каждый новый президент Соединенных Штатов Америки перед тем, как он вступает на свой пост, дает 2 клятвенных обещания. Первое – это перенести столицу США из Тель-Авива в Иерусалим. Да, дай бог. И второе – решить израильско-палестинский конфликт. Первое обязательство исчезает в тот же момент, как он только в первый же день, когда он вступает. Выборы, да, как заканчиваются выборы, об этом все забывают, хотя есть решения соответствующие Конгресса по этому поводу, но отсрочки начинаются. А второе обязательство, оно, так сказать, истягает с первой или со второй каденции, кому как повезет. И сколько уже было там попыток решения этого конфликта у американцев, сколько программ, вот, там дорожная карта, встречный ветер, там и черт знает какие красивые названия, но все они, чем они заканчивались, мы знаем. Горе-долу по същото време, бившият консерватор Найджел Фаридж, днес навикван като крайно десен, каквото и да означава това, заяви право в мутрата на новия президент на Евросъюза следното. Моля, второто видео. On behalf of the FDD, I give the floor to Mr. Farage. First, I'd like to give my customary welcome to incoming presidents of the European Council. I can see why they chose you. You're perfect. You're like the Euro record that's got stuck in the groove. Completely out-of-date view of what Europe is, and clearly you've learned absolutely nothing from the results of the European elections.
Now, as you know, in the United Kingdom, immigration is the key debate. It is dominating political discourse within our country. And at the heart of that is the whole question of the free movement of peoples. But of course, your debate is the other side of the same coin. Your debate is about immigration. And time and again you've promised the Polish voters that young Poles would return to Poland. And at the same time, Mr Cameron has promised the British people that fewer Poles would come to us. Well, it turns out that you've both been wrong, and that your country has been depopulated by 2 million people since you joined the European Union. And the reason is obvious. It's money, isn't it? And you yourself prove the point. You're the newest Polish emigre, and you've gone from a salary of €60,000 a year to a salary of €300,000 a year. So congratulations, you've hit the EU jackpot. But you've also scored a great victory without trying, because Mrs Merkel last week went to Downing Street. She spent a few hours with Mr Cameron, and Mr Cameron now is a big supporter of the free movement of people. Let me be clear, he said, I support the freedom of movement. So on that one, you've won a great victory against Mr Cameron without having to lift a finger. But he also says that he will now restrict the benefit of EU migrants working in Britain. Now, in the past, you've been very clearly opposed to this, and I want to please answer me today, Mr Tusk, is it right that children who live in Warsaw should qualify for child benefit if their parents are working in London? Please clarify for me that point today. Да, такава е истината. Европейският съюз е новият СССР, както преди десетилетия предупреди Владимир Буковски. Не народите от изтока, а тайната интернационална власт назначава в неговите ръководни органи все ядрени комунисти и ченгета. Такъв е полският другар Доналд Туск, дец на създадения от служба безпеченства, държавна сигурност, профсъюз, масонското название Солидарност. През това време истинските полски антикомунисти бяха в затворите. Каква, ако не комунистка, е пръкналата се тук дъщеря на активен борец Кристалина Георгиева, която лъже, че никога не се е казвала Сталинка? Ами бившата заместник-председателка на Еврокомисията Далия Грибаускайте, която днес е президентка на Литва. Тя не просто е членувала в болшевишката партия. Била е членка на ЦК на литовската КПСС. Кой оглавява НАТО? Йенс Столтенберг е станал комунист още в своето юношество. Членувал е в Марксистско-Ленинския младежки съюз на Норвегия. По време на войната в Виетнам е организирал протести пред посолството на САЩ в Осло. От 1985 до 1989 година е бил водач на Младежката работническа лига. Членувал е в Комунистическата партия и е бил вербуван от КГБ. Дали му агентурния псевдоним Стеклов. Ами кой е премиер на Великобритания? Преди 30 години Дейвид Камерън, чиято истинска бащина фамилия е Левита, е вербуван пак от КГБ. Жозе Мануел Барозо, доскорошният председател на Еврокомисията, беше комунист и то троцкист. Държавният секретар на САЩ Джон Кери е членувал в маоистка комунистическа организация и е арестуван заради предизвикване на безредици по време на Виетнамската война. Бащата на Ангела Меркел върнал семейството си от ФРГ в ГДР. За такава постъпка вицовете от това време изпращаха в лудницата. Самата тя е била комсомолска активистка в Източно-германската академия на науките. Печеляла е конкурс за най-добро владеене на руски език. Немалко автори намекват за нейни топли връзки с Щази. Ами Виктор Орбан, когато изкараха някакво антисемитско фашистско чудовище, с майка и съпруга еврейки. А през 1989 година сам той отишъл да следва в Лондон с стипендия от Джордж Сорос. Сближил се с Маргарет Тачър. Да виждате корабче да плува в очите ми? Кой се прегръщаше с Путин? Аз ли? Или демократичните и десни западни лидери? Каква работа имаме в Украйна или в Москва да коментираме събитията там, вместо да се освободим? Защо, когато на 16 февруари 2003 година преди военно-престъпникът Джордж Буш да нападне Ирак, а милиони европейци заляха улиците и площадите в тамошните градове, тукашните антипутиновци до един съветски възпитаници не си показаха носовете? Как така не реагираха на преврата в Египет от преди 2 години? Думат сега, че това е понеже онези били деца на едни от най-деспотичните режими на планетата. Кои? Саудитска Арабия и Катар, но те са с тях.
Защото тамашните сатрапи са приятели на новите им господари. Вашингтонско-брюкселските, заменили московските. Никога не съм пял дитирамби никому, затова мога да ви гледам спокойно и да изричам тези истини. А вие? Днес ще говорим за престъпленията на непокътнатия тукашен комунистически режим и за други неща. Името на моя гост се оказа в прословутото тефтерче на Златанов, извинете, което съвсем нормално за този опит на държава изчезна. И макар виновникът да е известен, няма виновни. Все пак онзи, който го е загубил, докато уринирал на Столична улица, е агент на Държавна сигурност. Тези момичета и момчета са недосегаеми. Преди съм добре дошъл в ядрения физик Георги Котев, който достатъчно дълго е оглавявал важен отдел в атомната електроцентрала Козлодуй. Радвам се да ви видя отново в студиото. Добър вечер, господин Фандиев, на вас и на вашите зрители. Как попадна името ми в Златанов? Защо? Вие накарахте на времето един министър на енергетиката да се крие от вас. Точно така, да. Той до ден днешен се крие, между другото. Аз го срещам по улиците, но той и на улицата се крие. Така ли бяха от вас? Да. Нека го видят. Колегите могат да пуснат илюстрацията, да. Така, същия министър след това стана известен с съвостта си към катарските плажове, нали, и там се заформиха едни игри. Бил режим. Да. Но до ден днешен той е отговорен за едни от най-големите престъпления в най-загниващи и затъващ български отрясъл енергетика. Защото той го оглавяваше, а в момента го раздава главен съветник на така наречения реформаторски блок. Чакайте за миг. Това е политика. Може би искате да се месите в това, но да ви попитам все пак. Може и да не ми отговаря. Да. Как така си сменят? Вчера беше в ГЕРБ, днес е в реформаторския блок. Ами утре, ако дойдат марсианци, сигурно антенки ще сложат. Никакъв проблем. Друго лице, който паралел правим е Мартин Димитров, беше председател на СДС. Той в момента, за да не изпусне държавната субсидия, е член на БЗНС. Така ли? Точно така. Това го научавам сега от вас. Но това е факт абсолютен, защото той влиза от гражданската квота в парламента, в групата на реформаторския блок, но понеже е гражданин, а не е партиен член, няма право на субсидия по закон. И трябва да се препише към някоя партия и той избира БЗНС, без никога при живота си да е виждал или пипал мотика. Така че и Трайчо, и Мартин Димитров, който между другото съвсем скоро ме заплаща със съд. Така ли? Да. Но няма Вие сте обръгнали на тази работа. В края краищата казаха, че държавата изхарчила колко милиона, за да се разправят. Преди 4 години бяха над 2 милиона, в момента не знам вече колко са достигнали. Аз съм един от най-съдените хора, но никога не съм постигал такъв успех. Чак толкова много да са потрошили. Смея да се възкажа, че никой не е постигал такъв успех, макар че примерът не е положителен. Аз лично се тързая. Държавата взима милиарди, за да попълва дупките в бюджета, а премиера Борисов още в предишния си кабинет, неговия предшественик Станишев и последователите му, наистина взимат милиони от бюджета, за да ме опровергават за нещо, което всъщност не способни да ме опровергават. Понеже зрителите на съд длъжни да помнят, нека им кажа с две думи да ги върна назад. Господин Котев доказа, че в атомната централа Козлодуй се вършат огромни далавери, там се използва рециклирано гориво и от това България е ощетена най-малко с 2 милиарда евро, ако не ме лъже паметта. Повтарям, най-малко. Заради което го подгониха и започнаха да го притесняват по всякакъв начин. Но сега да ви върна към наши дни. Казвате най-западащия отрасъл. Да, ние всеки ден да се събуждаме и лягаме с новини за това как ще ни дигат цената на електроенергията, колко е дълга на Националната електрическа компания, как държавата ще се разруши, ако не ни дигнат цената, за да спасиме НЕК и така нататък. Но истината е, че става въпрос за голем грабеж. Нека само да приключим темата, ако искате с тефтерчето на ще да ви прекъсна дори. Усетих погледа. Ако има възможност, нека да го направим след рекламите, защото ми дават сигнал, че Бог Мамон си иска да си влезе в длъжност. И така, с ядрения физик Георги Котев, който принуди държавата да изхарчи повече от 2 милиона лева, борейки се с него, продължаваме по темата. Първо, защо вашето име попадна в тефтерчето на Златанов? Ето ще покажем сега с моя уважаем колега оператор. Вие си говорете.
Интересен е факта защо съм наистина попаднал в тефтерчето. Още по-интересно е защо всъщност тази страница от тефтерчето в момента за първи път се появява в българския ефир телевизионен. До сега няма нейно показване. Причината да се появя аз в тефтерчето е, че още сента, даже края на лятото от 2012 година, подадох сигнал срещу тогава и в момента все още действащ евродепутат от политическа партия ГЕРБ. Той се казва Владимир Уручев и на страницата се вижда неговото име, че аз съм подал сигнал срещу него под номер 313 е заведен. На страницата Уручев е представен като член на борда на директорите на АЕЦ Козлодуй, но не е споменато, че той е евродепутат. А Конституцията на Република България му забранява, член 68 забранява на публични личности и народни представители, а той е народен представител, да съвмещава тези си задължения с заемане на ръководни длъжности в държавни предприятия. АЕЦ Козлодуй е 100% държавно предприятие. Нещо повече, в същото време Уручев беше не само член в борда на АЕЦ, както тук е написано, а той беше и член на управителния съвет на друго едно държавно ядрено предприятие, то се нарича Държавно предприятие радиоактивни отпадъци. Така Уручев едновременно беше евродепутат, в същото време управляваше АЕЦ Козлодуй и в същото време управляваше ДПРАО. Това е безпрецедент най-вероятно и в света. И аз по реда на закона, както изисква от нас законодателството, аз подавам сигнал срещу това лице да му бъде търсена наказателна отговорност за троен конфликт на интереси. Но Филип Златанов замота работите. Буквално 7 месеца бави топката. Накрая излезе с решение, че господин Уручев не е в конфликт на интереси, защото длъжността член на Европарламента не е публична длъжност. Така ли? Да. Тя е само изборна. Да, той така твърди. Той е бил избранник не на народа, а бил избранник на партията си. Така е в решението. Решението е публично, публикуване на сайта на комисията и така нататък. Но много интересно е, че ние след това, за да се убедиме, че длъжността член на Европарламента не е публична длъжност, отправяхме питане. Аз и мои съмишленици от Асоциацията на свободното слово на Политковска и господин Петър Пенчев в частност, изпратихме питане до Еврокомисията. Нейният председател тогава беше и сега е същия господин Мартин Шулц. И той отговори. Но нашия въпрос беше, е ли член на Европарламента публична длъжност или не е публична длъжност? А той отговори, понеже члена на Европарламента е избран от народа, то неговият статут е различен от статута на служител на Европарламента. Тоест той не казва дали е публична или не е публична, той казва евродепутата е с различен статут от чистачката. Нещо, в което не сте се съмнявали. Да, не съм съмнявал, но хубаво е човек да го има на ръка. Искам да кажа, че бюрокрацията е една и съща навсякъде. Да. И така ние на практика стигаме до това тефтерче. Нещо повече. Когато прокуратурата 5 дни след като го изеха от Златанов лятото на 2013 година, заместник главния прокурор на пресконференцията шумната, където избрани само страници показаха. Тази никога не се е показали и пак казвам, никъде другаде не е показана. Той тогава обеща тържествено, повече от година и половина мина, че всички имена, които фигурират в тефтерчето, ще бъдат извикани и разпитвани. Аз до ден днешен не съм викан и разпитван, но не се надявам някога да се случи това нещо. Подсетете го? Българската дума е геонсорат, нали? Правилно да се каже, така че само ще си хъба времето. Така аз попаднах и всъщност най-интересното име даже не е моето, а името на Владимир Уручев. Тоест, той е една от водещите фигури за затъването, потъването, изгребването на този отрасъл енергетика в България, защото преди той да стане евродепутат, още най-първият частичен мандат 2007 година, когато ни приеха в Евросъюза. Той до тогава беше директор на малките вече затворени блокове от 1 до 4 в АЕЦ Козлодуй. Главен инженер е правилно да се каже, не е директор, главен инженер. Така че той съдействал за източване на десетки милиони, за да се конструира партията на сегашния премиер Бойко Борисов и за благодарност. Сега е евродепутат, но никой не знае за него, никой не чува негови политики. Не е популярен, наистина. Силно казвам, не е популярен. И затова се използва тази страница да не се показва, защото ако се покаже,
ще трябва да се и на Филип Златанов да се повдигнат нови обвинения за това, че е прикрил в нарушение на Конституцията лицето Уручев. Самия Уручев да му се иска имунитета и да бъде разследван за този конфликт на интереси в продължение на повече от една година упражняван и така нататък и така нататък. А онези, които са го назначили? Назначение. Нима не знаят, че евродепутати не познават Конституцията. Всички знаят. Лично патрона му Борисов е бил премиер. Как да не знае? Ако не са компетентни, да си подадат оставката. Обаче, разтълкувайте ми, сигналиста Георги Котев, как ми нарича? Да, той така ме нарича сигналист. Толкова му е, как да кажа. Ако ми идва, да, иска да кажа пълна манерката, нали, малко грубо, но вашите зрители не, много точно. Да. Слагаме епитет сигналист, което между другото води до шеги от страна на приятелите ми и освен това ми приписва дружба с набедения за експерт Стефан Гамизов, с който аз нямам абсолютно нищо общо. Той е наистина експерт в кавички и има своите интереси в енергетиката и в това число и в момента ги прокарва. Така че... А какво означава това заплашва? Това, което той го интерпретира за заплаха, сега, нали, разбирате, аз нямам опция да заплашвам, нямам ресурс. Да. Но аз ходих в продължение, веднъж или два пъти, в продължение на тези 7 месеца, където той бавеше решението. Закона го задължава в 2-месечен срок да се произнесе по всеки сигнал комисията. Но той бавеше повече от 6 месеца, 7 почти стана. И аз отидох междинно да проверя. Минаха 3-4 месеца, отидох да проверя. И те там така е устроена бариерата, на входа има секретарка, която спира достъпа до членовете на комисията. И тя ми говори небивалици за това как събирали доказателства, как юриста ли се е сменил, напуснал бил комисията, па предали случая, вади вода от 11 кладенеца, 9 баира, при което естествено аз се възмущавам, че ми говори тези вредени кипели, защото съвсем елементарно, и аз им го казвам, отворете Конституцията на член 68 и съвсем ясно казано, че народен представител няма право да вземат. И всичко се решава. Това е заложено също и в избирателния кодекс, който е със статут на закон. Така че той е минимум 2 закона и в това число е основния погазва. А на тех им трябва доказателства, преписки, юристи. И аз съм повишил този знак на възмущение, което той го интерпретира като заплаха. Добре, аз ще кажа гражданин от Цацаров. Знам, че ще се направите, че нищо не се е случило в това студио. Толкова пъти ви призовавам, не само аз, гостите ми, най-накрая влезте си в длъжност. Защото, вижте, господин Котев може да свидетелства тук, но това не е нито следствен отдел, нито прокуратура. Това е телевизионно предаване. Той тук има свобода да говори каквото пожелае. Аз не съм човек с опит в разпитването, а може би има какво да ви каже, така ли? Да. Защо тогава с това приключваме ли? Да, с тази тема приключваме. Да ви попитам тогава, казвате, че постоянно се ни залива с информация за това, че енергетиката затъва. Ама тя като че ли е така от много отдавна и никой не обръща внимание. Вие биете една камбана от колко години? 6, 7, 8 години биете само за АЕЦ Козлодуй. Вие в това студио сте казвали, че най-голямата далавера, най-голямата кражба в България не е по разните магистрали и прочее, е в АЕЦ Козлодуй. Абсолютно. И какво от това? И в резултат на това, в всички останали медии, всички видове останали медии, вие няма да видите нито един ред, нито една буква за откраднати поне 5 стотинки от АЕЦ Козлодуй. От най-голямото електропроизводствено предприятие в най-бедната и най-корумпирана страна на Европейския съюз. Това е немислимо. Това е невъзможно да се случи. Но е факт. Няма разследване за 5 стотинки. В същото време, като продължаваме темата за статута на енергетиката, вие сигурно си спомняте, че преди 10 дни лично премиера нарече енергетиката красавата жаба. Да. Така. Плагиатства и той няма значение. Не, но той не само плагиатства, а той съзнателно подменя нещата. Тя може да е крастава, но тя е крастава за нас. За него това е златна кокошка. И той нарочно нарича нещата не с истинските им имена, защото ако нарече енергетиката златна кокошка, аз сега ще ви покажа доказателство, че тя наистина е златна кокошка. За някой. За някой, за шепа хора. Но ако тя е златна кокошка и той го признае, би трябвало да сподели златното яйце с нас. Или златните яйца. Не е ли така? Нали е баща на народа? Не е ли така?
Така, и сега ще ви помоля да покажете на вашите зрители една уникална графика, която също за първи път ще видят и те, въобще в български ефир ще се види. На тази графика е показано по години от 1973 до 2014 година количеството изнесено електроенергия от Република България към нейните съседи. И те много добре ще видят чертичките. Детайлно не могат да го видят, но аз мога да ги... Правят нещо колегите. Колегата ми оператор прави. Фокусира. Другия вариант е да го открият. Вие ще ми позволите на моя блог да спомена. Моля ви се, защо? На моя блог се нарича Ядрена престъпност. Там тази графика и други много доказателства за това, че през миналата 2014 година България постига уникален рекорд в своята история по износ на електроенергия. Никога преди това и на графиката се видя и зрителите могат да проведат в интернет на моя блог, Ядрена престъпност се казва, пак казвам, могат да проверят, че през 2014 година България изнесла рекордно количество електроенергия. Аз не мога да го прочита. Това са 13 трилиона 500 милиарда, ако не се лъжа. Да, това са 13 милиарда, точно така. Не 13 милиарда, 13 трилиона, ако съм прав. Ако мерната единица е милион, това трябва да е 13 милиарда. Това са 9 нули се получават. Да, добре. Аз съм слаб. Значи това е прогнозно, защото тук още го правя прогноза, затова съм сочил 13,5 милиарда киловатт-часа, но реално той е почти 14 милиарда. Моля ви, разтълкувайте числото, защото, ето, вие споменахте, пак ще ни повишават цената на електрическата енергия. Казват, че ние трябва да спасяваме, за мен една паразитна организация, каквато е НЕК, но може и да греша, не съм специалист. Хора като вас трябва да дават тези оценки. А в същото време се оказва, че ние тук явно намаляваме потреблението и започваме да произвеждаме електроенергия, която ексики изнасяме. Но не изнасяме вие и аз, нашите зрители. Точно така. Това е хубаво да разберат зрителите, че НЕК сама по себе си не е паразитна в тази структура, в която съществува нашата енергетика, именно регулируема, не пазарна. Тя не е пазарна, защото няма борса няма пазар на енергията и електроенергията. Никой от нас не може да си избира доставчик. По-скоро БЕХ е кухата структура, която Борисов още първия мандат в началото обеща да я премахне, но отдавна е забравил. Но НЕК защо е в това тежко финансово състояние е важно да разберат нашите зрители, въпреки че ето ние от година на година бележиме все по-големи и по-големи. Между другото, 15-та година ще отбележи нов рекорд по износ на електроенергия. Но вместо нас да ни наградат с по-евтина енергия, те ни казват, понеже постигнахме висок рекорд и резултат стопански, никой не се хвали с това, вие никъде не сте го чули, няма да го чуете в нито една медия, понеже постигаме високи стопански и икономически резултати за награда, ще ви наградиме с по-висока цена на тока. Би така трябвало да кажа. А защо НЕК е в това положение? Защото до 2010 края НЕК е участвал активно в пазара на износ на електроенергия. И така си е компенсирал загубите от социалния пазар вътре в нашата страна. Но след 2010 година, началото на 2011 година, премиер е пак сегашният премиер тогава и сега тогава пак е Борисов. Но тогава те приемат курс на изолиране на Националната електрическа компания от продажбата на електроенергия на външния пазар на съседите. И когато ние бележиме 2014 рекорд, абсолютен рекорд в историята на България по износ на електроенергия, дела на Националната електрическа компания в този пазар е, забележете, 0,38%. Под половин процент НЕК е изнесъл от това рекордно количество. А за тази година, първите 2 месеца, аз съм следил, не е изнесъл 1 киловатт-час. Не е ясно до края на годината дали въобще ще... Тоест, причината е, че колкото повече изнасяме, толкова повече наши фирми изнасят. Те се разплащат на който трябва. Наши имате предвид на определени другари. Да, на определени другари, които си... Знаем ли ги? Част от тях знаем. Тоест, аз знам 3 имена, около които гравитират фирми. Това е едното е на Богомил Манчев, собственика на Риск инженеринг. Това е на червения депутат Георги Кадиев, чрез неговата съпруга. Заради това той наскоро направи скандал, за да се оплаче, че съпруга му не е намазала. Да, други са намазали. Той не е успял да си отреже опашката, понеже той е автор на Гущеровата история. Да. И третото име гравитира около олигарха и собственик на медийната компания Икономедия.
Иво Прокопиев. Иво Прокопиев. А Румен Овчаров няма ли чрез жена си някакъв дял? Така съм чувал. Значи, аз не говоря неща, на които не знаете. Добре, Да. добре. Тези, абсолютно. между другото, тези три имена съм ги чул от трибуната на Народното събрание, т.е. да няма... Мога да намеря доказателства. Така че, вашите зрители е хубаво да питат политиците, техните избраници, кой за който е гласувал. Аз не съм гласувал, защото не срещам подкрепа и разбиране абсолютно нито един от тях. Но хубаво да ги питат да разпечатат тази графика от интернет, като намерят на блога ми и да им я носят и да ги питат, другари, господа и дами, как може ние да имаме рекорден износ, а в същото време да ни вдигате цената. Това е правил паралел с вие в началото, в анонса си правихте анонс към Саудитска Арабия, шейховете, арабите. Те шейховете, техните са по-хора от нашите спрямо народа си, да. Точно така. Като махнем някои отвратителни неща, идващи от шерията. Идващи от културата и религията, да. Но истината е, че когато шейховете чисто финансово и материално, увеличават износа на петрол, те не дигат цената на бензина за техните. Точно обратното правят. А нашите, бележат рекорд, който е уникален рекорд. Борисов, както обича да се хвали, би трябвало просто да гърми тук от радост. Точно обратното. Той лъже. Вместо златната кокошка я нарича красава. Може да го разтълкуваме малко. Първо да ви кажа, да ви попитам. Знаете ли кое е най-тежкото наказание в държавата Кувейт? Честно казано, не ми е познат арабския свят. Лишаване от гражданство. Това е жестоко наказание, защото привилегиите са много високи там. Да. Всеки гражданин на Кувейт в началото на годината получава, около не се лъжа, в момента са $22 000 по сметката си, само защото е гражданин на Кувейт. Да разтълкуваме това, ако може. Аз си мисля, че би следвало един нормален външнотърговец да се стреми към най-висока цена, т.е. най-благоприятна за него цена. Ако е така, вие сте абсолютно прав, че в страната трябва да има много повече постъпления от този износ. А в същото време искат да ни увеличават пак цената на електрическата енергия. Това нашите зрители трябва да го проумеят. Да го проумеят кой им бърка в джобовете. Точно така, бъркат им частни фирми. Но прав ли съм или има нещо вярно в слуховете, че продават ефтина електроенергия от АЕЦ Козлодуй някои привилегировани другари или не знаете? Значи, това, което абсолютно вчера хванах, вчера за мен беше новина, затова, между другото, не успях да подготвя и материали, но пак публикация в седмичника на Иво Прокопиев Капиталуса с инфографика. Значи, за да разберат правилно зрителите, трябва да си представят, който не знае да узнае, че цената на ток от АЕЦ Козлодуй се дели на две части. Едната част е, която АЕЦ Козлодуй продава на Националната електрическа компания на ниски цени, по цени установени от Държавната комисия по енергийно и водно регулиране. Това е така наречения регулиран пазар. Тоест, Държавната комисия дава квота на АЕЦ Козлодуй, което той трябва да продаде на определени цени на НЕК, с които НЕК да образува микса и да ни направи поносими нашите средни цени, заедно с другите източници. А другата част от общата продукция на АЕЦ Козлодуй се продава на така наречения свободен пазар. Аз го наричам така наречения, защото той е толкова свободен, че аз и вие не може да отидем. Разбира се. Другарите Кадиев, Прокопиев и така. Да не повтаряме. Това, което е интересно, аз следа от години годишните отчети на АЕЦ Козлодуй, те дават 1% съотношение между регулирания и свободния пазар. А вчера за първи път видях в изданието, последния брой на Вестник Капитал, съвсем друго съотношение. Така ли? Да, аз бях втрещен. Оказва се, че АЕЦа твърди, че продава между 40-45% на НЕК, а на практика Прокопиев показва, че 2013 година, до 2013 бяха данните, всъщност този процент е 26%. Тоест, около 1/4 само от продукцията си АЕЦ се продава на ниски цени на НЕК-а, а близо 3/4 продава на търговци, който вътре използва, който изнася. И разликата между тези неща е от порядъка на... в пари това годишно е от порядъка на 100 милиона лева. Разлика. Тоест, АЕЦ Козлодуй в отчетите си отчита, че продава на ниски цени. Да. А реално продава на високи цени. Но в отчета са отчетени ниски цени. А разликата между реалните... Някъде. Моля? Отива някъде. Отива някъде. И аз това за първи път го видях вчера. Но е факт. Това е друго перо, друга тръба, по която изтичат нашите пари. Вижте, когато взеха да обсъждат прословутите 16 милиарда лева или 8 милиарда евро,
почнаха да говорят за 1 милиард, сякаш е нищо. И сега като чуят, не, това, той е като образа, който се създава примерно на Кадиев, хората мислят, и този какъв свестен човек е. Да, този да, от да. Мултигруп, да се пишеше статиите и се подписваше като Илия Павлов и се режеше от пачка. По същия начин сега ще ви кажат, ама какво са 100 милиона? Всеки от нас, ние не можем да излезем по едно кафе да изпием, да се казва. Да. Те казват, ма какво е 100 милиона? Не, те са 100 милиона за една година. Да. Ама те са продължение на години. И не са само те. И не са само те. А сега ще ви покажа как настоящата власт вече е подготвила схемата за източване на тези заеми от милиардата и пак по схема се свързана с АЕЦ Козлодуй. Сериозно? Да, ето аз ви нося отказ от стенограма на Постоянната парламентарна комисия по енергетика в Народното събрание, провела се на 22 януари тази година. Да. Долу подчертаното, министърката на питане на офицер от Държавна сигурност. Офицер Таско Ерменков. Таско Ерменков, да. Пита министърката. Госпожо министър. Петрова. Да, Теменушка Петрова. Пита, госпожо министър, осигурен ли е ресурс за продължаване живота на блокове 5 и 6 в АЕЦ Козлодуй? Тоест, АЕЦ Козлодуй не може да вземе кредити. Аз ще ви кажа защо. Защото има задължение и банките не може да дадат кредити. Тя ипотекирала ли е нещо? Сигурно оборудване, сигурно е гарантирала с нещо, за да ги получила ги преди повече от 10 години, но още не ги изплатила. Това е изключително опасно. Не, това е факт. И те сега, настоящата власт е подготвила схема, при която освобождава АЕЦ Козлодуй от задължението да внася 80% от печалбата си в държавния бюджет, а да ги задържа, за да може те да ги откраднат по така наречена схема удължаване живота на 5 и 6 блок. Но то няма нужда да се удължава живота на 5 и 6 блок. Той е удължен вече. Първо, той е много далече до... Тоест, те откровенно лъжат. Те откровенно лъжат. Това е причината, поради която ви казах, че Мартин Димитров ме заплаша, защото той съдейства за тази схема. Той се бие в гърдите. За мен това е лична и национална кауза. Добре, в този диалог какво отговаря министърката на... Министърката отговаря на офицер Таско Ерменков, офицер от Държавна сигурност, подчертавам още веднъж. Той пита, осигурен ли е ресурс и той казва, до настоящия момент са изплатени 190 милиона лева във връзка с всички дейности. Не е ясно какви дейности, според мен едно кабърче не са забили. Всички дейности, които са изпълнени до момента. И продължава. Сумата, която е изплатена, е 190 милиона лева. Договор е сключен октомври месец миналата година, по време на служебния кабинет. Така. От октомври месец до януари, са колко? 3 месеца. Те едно кабърче не са забили, а 190 милиона са връкнали. Неизвестно за какво. И къде? И в чии джобове? Това е от финансовия отчет, последния публичен от 13-та година, където се личи, че АЕЦ Козлодуй дължи по предната удължаване, което е провела... Просрочване. Те си задължения. Те възлизат на близо 300 милиона лева, а тук пише, че се плащат до месец май 2021 година. Тоест, веднъж сме удължили срока на блокове 5 и 6. Пропилели сме 1 милиард лева, от които остават 300 милиона лева. Милиард е без лихвите само. Остават 300 милиона лева. И заради това банките не може да дадат кредит на АЕЦ Козлодуй. И заради това политико-енергийната мафия организира схема, при която освобождава АЕЦ Козлодуй да внася задължението си в бюджета, за да може да ги откраднат и министърката казва, да, до момента откраднахме 190 милиона лева и ще продължиме. Тук вече носа доказателства, че това удължаване на живота на блокове 5 и 6 вече се е случило. Един от участниците в това удължаване, вие може да видите, това е френският държавен концерн на Рева, е взел участие и той дълги години твърдеше на страницата си, сега ще научите нещо наистина много интересно, това е извадка от интернет страницата на френския държавен концерн на Рева, който е ядрен. И те казват, ние проведохме модернизация на блокове 5 и 6 и блок в АЕЦ Козлодуй, в резултат на което удължихме живота на 5 и 6 блок с между 15 и 20 години. Аз съм го зачертал в квадрат, че там може да е правилник, ще го видя. Да, вижда се на екрана, да. Точно така. Това съобщение стоеше в продължение на дълги години на интернет страницата на френския държавен концерн на Рева. До месец април миналата година. Когато настоящия посланник на Република Франция у нас, Мусио Дюкабан, на 9 април миналата година 14 заведе голяма бизнес делегация от 20 човека в АЕЦ Козлодуй да договорят ново удължаване.
Тоест ние вече сме го удължили. Да. Но той води нова делегация. Да. И договаря, и в резултат на което октомври месец се сключва договор, консорциум френско-руски, забележете, който пак да удължи. И тогава Арева променя страницата си. След като дълги години вече удължено. Те добавят едно изречение. Да, удължили сме, обаче това е добра основа да продължиме да крадеме пари в периода 14-19 година. Не го казва директно да крадем. Да, разбира се, вие го превеждате на нормален език. Език за зрителите. Тоест, реално френският посланник съучаства в източването на нашата икономика, енергетика, на джобовете на всички нас, защото всички плащаме електроенергия. А това ново удължаване, тези нови стотици милиони, които ето вече видяхме 190 са похарчени, те ще ни влезат на нас в сметките на тока. Неизбежно. Някой трябва да подима сафа накрая. Да, но вие чувате, че господин Дюкабан е неуморен през 5 минути да излиза да ни казва кой е гнила ябълка, кой е здрава ябълка. Аз питам, каква ябълка е господина негово превъзходителство? Ами, знам, че няма да има отговор. Страшното е, че на всички такива обсъждания, първото, те не намират отзвук у самите зрители, у хората. И второто нещо е, че не намират отзвук в онези, които ръководят този опит за държава. Вие убеден ли сте във всичко това, което казахте? Аз съм до безкрай убеден. Тоест, аз като се занимавам с тези неща от години, как не можа един аргумент против... Въпреки 2 милиона. Въпреки 2 милиона, те 2 милиона бяха преди 4 години. Сега може да са и 6 и 8 милиона, аз не знам. Някой опитвал ли се извън тези чисто частни, примерно Мартин Димитров, или да се опита да ви тормози, да ви влияе? Не, честно казано не. Истинският тормоз и влияние е именно чрез това официално писмо, получено от миналия кабинет, където те ме обвиняват за похарчването на тези милиони от бюджета. На практика те с това писмо ми казват, господин Ифандиев, те ми казват, господин Котев, или работите за нас, ние ви крадеме парите и с вашите пари ви лъжеме, че не ви крадеме. Или не работите за нас, лягате и умирате, правите каквото искате. Тоест, това е истинската тормоз. Тоест, аз не мога да работя, не мога да се грижа сам за себе си, защото това, което аз правя за себе си, те ще ми го откраднат. Както крадат от всички нас. Ето схемата с износа на електроенергия, ето с тази модернизация и удължаване на живота, ето с разликите в процентите на пазарите, които АЕЦ Козлодуй продава. Те абсолютно всеки схеми измислят. И заради това парадокс всички се чудят. Как ние 2007 влязахме в Евросъюза с надеждата, че ще ни се дигне стандарти, ще живеем по-добре. На практика ние живеем по-зле. Благодарение на нашите партньори в това число. Напълно сте прав. Ето какви съмишленици се оказваме. Много съм ви благодарен. Последно свърши времето. Но нещо да кажете на зрителите. Имаме ли полезен ход ние, редовите хора? Полезният ход е всички ние. Аз го казах и по средата. Тези ваши зрители, които още вярват на някои политици, разпечатайте тази графика, намерете я и питайте вашите избраници. Повторете названието на сайта. Блога се нарича Ядрена престъпност. В Google е достатъчно да се напише Ядрена престъпност и ще излезе. Разпечатайте ги и питайте как може на златна кокошка да се нарича красава жаба. И защо след като имаме златна кокошка, това е стопански, икономически рекорд, успех, в резултат на това вие за награда не дигате тока. Ами това за 5 и 6 блок удължаването. Ами търговията, защо не е прозрачна с електроенергия на държавното предприятие. Тия неща да питат и по резултатите да разберат какви хора, за кого гласуват. Много съм ви благодарен. Приемате ли предложения за по-нататъчно сътрудничество? Да, със сигурност. Винаги са добре дошли и дори когато имате тема, която смятате, че е важно да се развие, моля ви се обаждайте. Благодаря, господин Петър. Беше ми много приятно. А на вас, уважаеми зрители, да кажа, че за първи път ще направя поредица от 2 предавания с един и същ гост. Общата тема ми се струва много важна, защото мисля, че оттам започват огромна част от бедите ни. Нека я формулирам с 3 думи. Бог, истина, вяра. На 11 и на 18 март ще ми гостува протестантския пастор Ангел Пилев. Защо го нарича протестантски представител на Евангелистката Божия църква? Защото с него мога по-човешки да обсъда нещата. Ще спорим дори за неща около вярата и истината, за това в какво вярваме, какво е Бог,
какво е добре да правим и какво не. Тези неща са много интимни. Няма да се опитваме да ви внушаваме нещо, доктрини, идеи и прочи. Но от това, което мисля, че ще успеем да покажем и да кажем, дай Боже да има някаква полза. Защото аз твърда, че всичко започва от духа. Трябва да си го повдигнем. И завършвам на финала с една много тежка за мен новина. Тя е лична, но я споделям не заради себе си и дори не толкова заради този човек, когото изгубих, един мой приятел, а за онези, които няма как иначе да научат тук у нас. В Люксембург внезапно се пресели в по-добрия свят художника Камен Попов. Повече от четвърт век той живя и работи там, сред своите сестри, които много отдавна бяха сключили бракове в тази страна, да не помислите нещо различно. Това беше човек, който, бидейки в края на Живковия режим на това място, започна да ми отваря очите за много неща. Беше твърде интелигентен, беше много кадърен автор, преподаваше и в Нью-Йорк. За мен загубата е много голяма. Дано онези от неговите приятели, които са много тук, като го научат по някакъв начин да го преживеят. Но въпреки всичките теглила, да ви кажа, че до следващата сряда времето ще мине неусетно. И каквото и да ни застига, нека бъдем изправени, да гледаме живота право в очите, никога да не падаме и да се усмихваме, за да ни им правим удоволствие. Бог да ви благослови.